MG3 е кола в доста наситения градски тип автомобили в класа на така наречените мини модели. И когато говорим за ДНК-то на MG, за това какво наследява всеки един от модерните автомобили от предходните поколения, тук трябва да отбележим динамичността, която има при хибрида, защото говорим за ускорение от 0 до 100 за около 8 секунди, докато при бензиновата версия 11 секунди. И това е само началото към интереса, който предизвиква у мен точно този модел. Какво отличава MG3 от останалите автомобили? На първо място динамиката, на второ място удобството и, разбира се, не на последно място, възможностите, които този автомобил има на сравнително по-ниски цени спрямо съперниците. Трябва да се спомене основната характеристика на този модел, а именно удобен, градски, достъпен модел, категоричен наследник на добрите традиции в производството на MG.